На нас хората ни е най-трудно да чакаме, но истината е, че в чакането имаме най-голяма полза и сега ще ви докажа защо. Създаването на една настолна игра е един много дълъг процес, който отнема може би година. Поръчвайки ги обаче и си казваме, искам да направя нещата максимално бързо, ще ги поръчам в България. Съответно, ние няма да имаме добра цена, ще ги направим много бързо нещата, ще почнем да ги продаваме, обаче основата ни няма да е добра и няма да имаме добър процент да се развиваме напред. Търсейки най-добрия начин за да произведем играта, може би това ще е в чужбина. Дали в Европа, дали дори в Китай, но ние може да вземем още по-добра цена и по-добри условия. Но съответно, поръчвайки продукт от чужда страна, ние трябва още повече време да вложим в комуникация, още повече време в логистика, в чакане, докато той дойде до България, докато мине митница, докато бъде транспортиран до нашия склад, докато стигне до книжарниците, докато стигне до хората. И това удължава абсолютно времето, в което ние имаме едни средства, работим с тях или искаме да видим резултат от нашия труд. Но истината, че това е най-добър процент печалба може да имаме на нашия труд, на нашите продукти, на това, което правим. Тоест, колкото по-бързо искаме да видим резултатите, толкова по-малко печалба имаме за нас и съответно, колкото повече можем да изчакаме, резултатът за нас е пъти по-добър. Така че трябва да си преценим кое е, но за мен лично това е търпението и чакането повече.